Здравейте, приятели! Някой ни е краднал столовете. Имах едно, да, по 50 лева имах една моя брадвичка. 80 лева. 80 лева брадвичката ми беше. За рождения ми ден баща ми я подари, за да може да, както виждате, ние сме креативни и строим прекалено много неща. Но как де, някой ни е краднал столовете. За жалост. Да, за жал, защо някой ще дойде, ще види къщичка и ще ни открадне столовете. И моята брадвичка. Аз какво да кажа на моя баща? Не струва чак толкова големи пари, ама... Ама то ми е подарък. И те сигурно ловджиите, тут цялото село не знае. Те ловджиите знаят, че ние сме тук. Ето, ние сега не знам, аз освен да взема кучето и да търсим следи с него. Ама следи, нищо няма да стане те следи. Не знам, къщичката е нормално отвътре, нищо. Поне келима не са взели. Да. Те него ако бяха го взели, тогава ще да е... Мама мия. Ето, наистина не ви лъжем. Отдаде ги няма. Ето отзад, ето вижте навсякъде. Ако не знам, който ги види. Те бяха едни метални столове. Те за да той струва. Маркови, самоизделия. Да, баща ми беше ги направил и после ги даде на един човек и човека не ги продаде за по 50 лева. Но как да е? Тото и не е. Ама кой ще ни ги крадне? За кой са му? Тук бяха наредени 4 стола. Да, 4 стола, в 4. Вижте, отидете на канала на Роботикс и гледайте някои от видеята. Да, да. Имаше столове и Да. Но това е за жалост, няма, така че това е положението. Ние все пак ще търсим, но ако ги видите в село Тръница, Писарево или някъде другаде, по-надалеч от тук, моля пишете ни в коментарите. Чао!